разбереш. Само лучше в нашата листа има надявам се от почти всички сфери, касаещи обществения живот. Имаме лекари, имаме архитекти, имаме инженери, имаме менеджери много, имаме икономисти, имаме сферата на образованието. Всеки един се е доказал и е показал амбиция да работи в собствената си област. Разчитам, че заедно като един екип ще се справим много по-добре. Искаме да кажем на бургазлии да бъдат свободни. Да бъдат свободни в своя избор предстоящ. Да бъдат свободни в мисленето си. Да бъдат свободни в ежедневието си. Да бъдат свободни в критиките, които имат към нас. Да бъдат активно общество, за да може града ни да стане още по-добро място за живеене. Вярваме, доказали сме го, показали сме го и смятаме, че ще постигнем още по-големи успехи всички заедно. Желавам успех на всички колеги. Виждате, има доказани хора, професионалисти, които твърдо защитаваха интерес на град Бургас през тези 4 години. Виждаме много млади хора с доста къс ентусиазъм. Общинския съвет не трябва да е една говорилня, а трябва да е място на сериозен дебат и да се подкрепят успешните проекти на града. Град Бургас не трябва да забави скоростта, трябва да го ускори. С този екип това може да се случи. Бургас трябва да изпреварва градовете, да бъде водещ и да дава добри примери. Бургасли трябва да бъдат хора с самочувствие, че живеят в един прекрасен град с сериозни перспективи. Пожелавам успех на целия екип. Повече се усмихвайте, бъдете позитивни. Никакъв черен пиар, никаква лоша кампания, само позитивни проекти, конкретни ангажименти, които могат да се изпълняват. Ще обещавате това, което може да свършат. И трябва да бъдете честни с хората и съм сигурен в вашия успех. И на Белен пожелавам лично успех, защото той е един голям поет. Искам да го посоча. Подготвяме в момента програма, която ще представим. Това, което имаме като проекти за развитието в нашия град. По време на кампанията ще бъдат обяснени и представени всеки един от тях по-отделно. Но със сигурност това ще бъде надграждане, нови проекти от европейските фондове, нови проекти тук на местно ниво. В тая посока. Това, което сме правили до сега, ще го правим 2 пъти по-добре. Което искаме да следим в морската градина. Видимите резултати за Бургас сме ги показали и през изминалия мандат. Работата ни в екип е показала, че града ни може да се развива в синхрон с природата, без да се унищожава тя. Това са съхранението, запазването на всички езера около града, запазването на зелените площи, развитието на морската градина, което е видимо за всички бургазлии, зелените пояси, това, което се прави като цяло за екологията на града ни. Всъщност това е нашия жест към бургазлии. Искам да поканя от кандидати за общински съветници. Не, аз съм се избрал други. Добре, що да се сравнаваш? Добре, аз ще казвам. Избрал съм се Галя Василева. Добре, той си. Да, Галя къде е? Нека той има право си. Тя вече има опит като общински съветник. Ние искаме да покажем, че даваме възможност на младите и дамите да работят усърдно през следващия мандат. Доста млади хора имате в листата. Какво очаквате да променят? Последните години в България много се коментира за това, че младите хора напускат страната, търсят работа навънка в Европейския съюз най-вече и някъде другаде по света. Ние искаме да покажем, че младите хора в Бургас могат да останат тук. За тях има място. Това искаме да покажем ние. За младите хора има място в Бургас. Очаквам да се работи основно в насока
възможности за младите хора не само да остават, но и тези, които са напуснали по една или друга причина, са отишли да учат или да натрупат някакъв опит в други страни, да се завърнат в Бургас. Едно, две, три,